Сезона на мидите отново е тук. Днес ще ви покажа една по-интересна рецепта с любимите на всички ни черноморски миди. Първа стъпка – почиствам мидите. Изчистените миди слагам да се сварят със съвсем малко вода. Мидите са ми вече готови и сега идва момента да отделя ядките. Подай ми изчистените миди. Готово. И сега вече изчистените ядки ще глазирам с малко соев сос и масло. Между другото, тази рецепта може да опитате на нашата 7-степенна черноморска вечеря на 4 март. Глазирани миди и ядка. Заповядайте в ресторант Немо, за да ги опитате.